Много хора се оплакват, много хора си говорят. Защо те правят някакви неща и отблъскват хората, които реално искат да привлекат в живота си. И тая тема за личните отношения между мъжете и жените е вечна тема и е супер интересна и супер дълбока тема. И всъщност е много така, как кажа, нечестно, може би в някаква гледна точка. Има мъже и жени, където каквото и да правят, другите се ги харесват, се има някой около тях, лесно създават връзки, намират си готин партньор и вече повечето от тях, нали, които имат и дългосрочната визия за семейство, си развиват семейства, и което е много готино. Въпросът е, че имат много други хора, по-големия процент от хората, които, за съжаление, правят уж същите неща, но имат тотално различен резултат. Вместо да привличат мъжа, който иска, жената, която иска, отблъскват. Изглежда, че отблъскват. Става така, че се разделят. Другия си тръгва, спира си дига телефона, изчезва, проявява интерес, после губи интерес и така нататък. И защо е това? Това не е някаква философия защо е това. Очевидно едните хора правят нещата по начин, който работи, а другите правят нещата по начин, който не работи. Проблема е на тези, които правят нещата по начин, който не работи, е, че те естествено мислят, че го правят по начин, по който работи, защото никой не е идиот да седне и да се държи с другия. Жената няма да тръгне да се държи с мъжа така, че да го отблъсне, нито мъжът ще се държи с жената така, че да я отблъсне. Всеки ще иска да се държи така, че да привлече другия. Тъй, че щом ние се държим по този начин, значи сме преценили, че това е правилният начин. Логично. Въпросът е, че ние не сме те, където определяме кое е правилният начин и кое не е правилният начин, а реално ситуациите показват дали сме постъпили и действали по правилния начин или не. Независимо какви анализи правим на ситуациите, независимо какво сме чели и така нататък и така нататък. Ако нещата се случват както е готино и сме щастливи, значи го правим правилно. Ако се случват не така, както на нас не се иска, независимо може да сме професор-доктор в дадената сфера, значи не го правим правилно и толкова по въпрос. Допълнителната трудност е, че хората, когато действат по този начин, дето не работи, но те си мислят, че работи, защото, пак казвам, никой от нас не е малоумен и няма да тръгне да действа по начин, който не смятаме, че ще проработи, ние реално правим най-доброто, което мислиме, че ще проработи. Но когато то не проработи, повечето хора как се чувстват? Чувстват се гадно. Чувстват се много гадно. Чувстват се отхвърлени, чувстват се неразбрани, чувстват се, че другата страна по някакъв начин се поиграва с тях или ги подценява, гневни са, боли ги. Гадно е. Гадно е. Чувстват се в някакъв случай, че не стават за нищо, едва ли не. И какво правят в този случай? Като се почувства човек така, какво търси? Естествено, да се почувства от зле, да се почувства добре. То е съвсем логично. Това е най-логичното. Аз чувствам зле, искам да се чувствам добре, естествено. И какво отива такъв човек да прави? Така жена, какво отива да прави? Такъв мъж, какво отива да прави? Отива да си говори с кои? С кой отива да си говори? Естествено, че отива да си говори с близките си хора, с приятелите си. Те приятели го харесват или те приятелки я харесват. Те затова са приятелки. И естествено, приятелките ще си подкрепят и ще си защитат приятелката. Приятелите ще си подкрепят и защитат приятели. И те какво казват? Приятелите изслушват и казват: не си ти виновен, бе, човек. Ти си постъпил супер. Или, Мацко, ти си постъпила много готино, много правилно. Ама, той е идиот, разбираш? Ти не си, той е идиот. И когато това стане, естествено ние се чувстваме по-добре. Жената се чувства по-добре, защото си вика: не от мене, аз не съм. Аз ставам за нещо. Мъжът си вика: леле, аз не съм ебатина кадърника, жените тук ме отхвърлят като че не ставам за нищо. Ето, аз си имам добра работа, изглеждам добре, не мога тук. Ето, моите приятели ми казаха: не от мене, не от мене. Приятелките ми казаха: не от мене.
И това какво прави? Какво прави това? Много ясно какво прави. Затвърждава грешката. Това прави. И ние следващия път действаме по същия начин в подобна ситуация. Нещата се развиват по същия начин, без изненада, само дето героя или героинята е различна. И после пак сме в същото положение, пак се чувстваме зле, пак си викаме, мамо, стара, какво става, аз тук за нищо и не ставам. Отиваме при приятелите, отиваме при приятелките, те пак ни казват същото. Ако обърнем внимание, дори може да видим, че много голяма част от приятелите са като нас. Без жената до себе си, която иска. Много голяма част от приятелките са като нас, без мъжа, който иска. Но те ни подкрепят. И ние се чувстваме добре. И супер! До следващия път. И това е малко като някакъв вид хазарт общо взето. Отиваш там, твърляш зарчето, не ти се пада това, което искаш, ма се надяваш, че се падне това, което искаш. Изгаряш, губиш, чувстваш се зле, в случая губиш време, губиш енергия, губиш емоции, страдаш. Обаче си прав. Ти си прав, ти ги разбираш нещата, просто другия идиот. Другата нещо не е в час. И това е, което правят големия процент от хората. И това, ще ви разкрия една тайна, е неразумно. Голяма тайна, нали? Очевидно. Щом не работи, значи не работи. Значи не е това пътя. Въпросът е, че ние няма как да научиме пътя и няма как да го подобриме това цялото нещо, ако постоянно търсиме да ни затвърждава това нещо. Постоянно търсиме краткосрочното удовлетворение. Няма как да стане. Съжалявам. Не от мене. Аз не го правя. Такава е положението. И това не е защото ние сме добри или лоши. Значи мене, когато не ми вървеше с жените и не можех да ги заговарям и не знаех как да общувам с тях, и когато се научих да ги заговарям и да общувам с тях, или жените, които се научават как да привличат мъжете, където съм помагал много пъти да се случат нещата, не е от нас. По простата причина, че аз след като се науча да говоря по правилния начин, да се държа по правилния начин, съм същия човек. Просто резултата ми е различен. Просто вече имам човек до себе си, който ме кефи. Съм зареден и ми е готино. И това, ако нещо не се получи, защото не е, ти се научаваш да комуникираш и бум, перфектният човек се появява и ти вече си женен за него и ти опитваш и се срещаш с различни хора, но вече нещата се получават и ти вече избираш, ти имаш избор. Тази не ми харесва, този не ми харесва. Ама не защото нямаш избора, защото имаш избор. Това е съвсем различна ситуация. И тогава избираш от избора, който имаш, най-добрия избор. Ако си допълнително надграждаш мисленето и си разумен човек, което повечето хора избягват да бъдат. Както казах, повечето хора инстинктите ги ръководят. Те не са лоши хора, те не са глупави хора, но просто в такива ситуации, където им е трудно, им се включва инстинкта и вече мисловният процес спира и се действа по инстинкт. И инстинкта води до едно и също нещо. Изгаряне на ситуацията, подкрепяне, че ние не сме в грешка и повтаряне на ситуацията, така тъгдък до безкрай. Обаче времето лети, нали? То не стои на едно място и това е проблем, защото колкото повече време минава, толкова по-трудно става. Нали? Те, където са по-свестните, по-готините, си се намират с други свестни и готини, знаят как. Пак казвам, то не е, защото те са по-добри хора от другите. И едните и другите са готини хора. Въпросът е, че едните знаят как да действат, другите не знаят как да действат. Това е разлика. Пак казвам, аз бях същия човек, когато бях идиот в комуникацията си и съм същия човек сега, когато знам как да го правя. Даже в момента, нали, с Криси сме заедно от вече 13 плюс години, аз когато отиваме някъде, както и тя, нали, някъде на заведение, някъде сред хора, понеже и двамата знаем как да общуваме ние дори се спираме, защото ще почнем веднага да ставаме интересни за околните, защото просто нещо сме някакви по-специални от другите хора. А защото знаем как да общуваме. Знаем как да разбираме другите хора. И знаем как да повеждаме нещата в тази ситуация. Така че това е, което така исках да споделя в това видео,
че ако човек наистина иска да привлече, а не да отблъсква тези хора, които на него му харесват или на нея харесват. И в случая парадокс е, че мъжете са по-твърдоглави, а ние си знаем, ние сме силни, ние ще си намерим сами начина. Няма да търсиме някой да ни помага. Ние като отидем в нов град, ние не се консултираме с някой там. Или ползваме Google Maps, или използваме вътрешната си карта. Така че мъжете, за съжаление, имат още по-голяма трудност, защото ние сме силни. И ние няма да търсиме някой да ни, на нас да ни дава. Те го знаем. Но проблемът е, че и при жените това се получава. Особено жените, които имат грешен модел и които постъпват като мъже, са по същия начин. Те го разбират. Освен това, техните приятелки им казват, че те го разбират. И те го разбират, бе. Те знаят какво трябва да направят. Обаче просто не им става, защото попадат на идиоти, бе. Той е пълно само с някакви малумници. Няма свестни мъже. Както няма свестни жени. И в същото време, тези хора казват, те свестните. Също тези хора ми казват, те свестните се ожениха. Как, нали нямаше? Така че тук е някаква така интересна обърквация в главата. И повечето хора просто инстинктивно избират да потвърждават и затвърждават и преповтарят и така до безкрай тая обърквация. Но за тези хора, които наистина искат да намерят някой готин до тях, пълно е. Със свестни, готини хора. И мъже, и жени. Просто трябва да знаеме как да направим така, че да не активираме защитните им механизми, инстинктите им, с които да ни бият чута, защото виждаш ли не им попадаме в категорията, или с които повечето път се получава, че ние едва ли не ги форсираме да ни бият чута, защото нали сещате, примерно като си готина жена или готин мъж, постоянно някой готин мъж има предвид, че нали, не е някакъв красив непременно. Това при мъжете не е нито мускулес непременно. Начин на общуване. Но свестен човек. И свестни хора стоят сами, защото не знаят как да разберат другата страна, не знаят как да говорят с другата страна, не знаят какво да направят. И това цялото нещо, идиотското, е, че това нещо се учи. Това нещо всеки може да го научи. Казвам го от личен опит. Когато бях малък, до примерно 10-12 годишна възраст, имайки добър пример около себе си, аз се държах супер готино с жените. После, губейки добрия пример около себе си, в случая примера беше баща ми, който имаше подход, но заради това, че наши са разведени, аз оставам с майка ми, естествено, нормално, аз виждам вече друг модел, почвам да действам спрямо него и нещата тотално се чупат. И това може да стане по този начин. Аз просто не ми идва отвътре да го поправя. Не съм го измислил как да го поправя. Ами просто съм се научил как да го поправя. И всеки може да се научи, всеки, който има желание. И всеки, който е достатъчно търпелив и последователен, защото нали, те, където искате така да станат работите, както казах в началото на това видео, което предполагам, че става дълго, не ме интересува, че става дълго, защото тези работи не се оправят така. Могат да търсят магическите там пръчки, ябълки, техники, каквото искат. Златната ябълка ще му прави проблема. Магическата пръчка, тайната техника. Толкова така ставаше, всички щехме да сме перфектни, бе. Но както и да е. Моята работа, начинът по който ги правя нещата, не е за хората, които търсят краткосрочното, бързото, веднага. По простата причина, то пак не идва от мен. Мен ми се иска да е по-бързо и да е по-лесно, както на всеки. Но то не идва от мен. То идва от това, че когато ние тръгнем да вървим и да действаме по нов начин, имаме всичкия този начин, по който сме действали до сега години наред. И ние няма как това нещо да го промениме за... Има хора, които го правят, нали, за много бързо време. Даваме няколко насоки и те са... Но това са изключения. Нали? Не бива да правим от изключението правило. Хубаво е да се смятаме за изключителни, защото всеки от нас е. Въпросът е, че при някой става по-бързо, при някой става средно бавно, при някой става по-бавно. При мен лично стана много бавно, според мен. Много години, защото се мъчих да го правя сам, защото не исках да търся помощ. В един момент вече, като ми дойде до душа, нали, почнах да действам по-сериозно за нещата и вече почнах да търся обратна връзка и помощ. И тогава нещата почнаха да ескалират и да се случват. Но ако наистина това е важно за всеки от нас,
ние трябва да му дадем необходимата важност. Не става да... така. Не става просто... тук знам какво правя и нещата ще се случат. Мога много да говоря по тази тема и ще правя видеа по тази тема и за бъдеще. Ще се радвам това да ви е полезно, така да ви накара да се замислите по най-малко. А пък вие ще си прецените какво и как да действате. В крайна сметка вие си определяте живота, не ви го определя никой друг. И това е най-готиното, че ние си определяме живота и ние избираме. Радвам се, че изгледахте видеото до края. Още веднъж казвам, че се радвам да ви е полезно. Пожелавам ви успехи, усмивки и ще се видим по-нататък в някои от следващите видеа. Чао за сега!